Какво викаш? Какво викаш за гумата? Айде да му помогнем, айде. Чакай. Що за обиколи, бе? По женското. То татък по-гадно. Да. Знам, бе, те. Тук само когато темите му да излезат от град и Илян го покрива от време на време. Ама ние нищо тот поразчистихме, нали? Знаехме, че ще дойдат самахите и викаме, че я махнем камъните. Най-добре го изсиля, да. Не вярвам. Що не се заснехте? Ами, чай, сега повтори някой искаш, бе. Теодора, ако искаш, може да направи повторение. На никого не е помагал. Как се покривате с КТМ? Как падна, ако знаете? Къде? Много се лъдга, бе. Замръзнало такова и... Той го перда един камък. Павка, трябва да го изсилиш от начало. Трябва от начало. Да. Това не излизаме от тури. Излизаме от върчето и тази поляна. Папка, върни се. Чай само се отмести, те с дед викат много, да минат покрай теб, да гледаш отблизо коста. Не. Да. И ми опира отдолу в кората. И табата. Падна надолу. Аз закъв, ще го дърва. Кой? На кое дърво? Ами, че нямаш там кой да снима, нямаш. Бяхме напред. Те как темите минават, то е едно слам. Все едно сламка, бе, човек. Аз там даже не мога да се сетя за кое дърво приказваш. Не, то дори да трябва скорост. Скоростта вали. Аз даже от място не мога да Път тръгнах, нали? И моя ама сега... Видях, че падаш и ти даже се речи да се задържиш към мотора. Айде, Руди! Ти с КТМ, ама баш най-големия камък пък оцели. То КТМ, ама. Да, чакай с КТМ не може. Люка, сериозен си. То му блесна слънцето, май не видя къде отиде. Дай се в камъка и тука баш. Удари големия камък. Тук трябва да целиш ето. Само где ми? Ето си тута хвърля фулия. Да, бе, ти не минаваш и то. От тук, дето са.